Акция за спазване на общинската наредба за обществения ред бе организирана на територията на целия град. В нея се включиха представители на звено инспекторат към местната администрация и служители на полицията във Враца. След като проверяващите откриха 4 нерегистрирани каруци в района на булевар 2 юни и се опитаха да ги конфискуват, се стигна до конфликт. Ромите от улица Доспад се противопоставиха на контролиращите и се наложи при тях да пристигне кмета Калин Каменов. Той им разясни условията, при които могат да ползват превозните средства с животинска тяга. Първо трябва да бъдат регистрирани. Така. Защото търпите санкция от Агенция за безопасност на храните. Къде са колегите? Къде трябва да се регистрират поне? Елате. Елате да обясните и да ни кажете. Колегите от безопасност на храните, при тях трябва да бъдат регистрирани животните. Така. Трябва да бъдат чипирани, нали така? Второ, превозните средства трябва да бъдат регистрирани в общината. Така. Трето, ако тези транспортни средства се използват в общината, те трябва да бъдат използвани от пълнолетни граждани, не от деца. Над 18 години. Защото търпите санкция като родители, ако пускате децата си да управляват каруци. Глупости. Така, не го казвам случайно. Да. Знаете защо го казвам? Защото се случва. Да, има. Така, когато се спазят тези три неща, вие тогава ще сте спокойни, че няма да има проблем. Добре. Но животните, в града, животни няма да се движат. Точка. Разберете го. От своя страна, ромите не бяха доволни от въведените ограничения. Според тях забраната ще ги затрудни да изкарват ежедневно прехраната на децата си. Няма да ходят на детска, няма да ходят на училище, за тези каруци и колета не ги взимат. Разбирате? Ти до вечера си знаеш. И няма да ходят. Вечера закуска, ами ако да знам то дете, като ми вземеш тази каруца сега. Нали за това? Нали чека на мене днес. Живеещите на улица Доспад потърсиха съдействие от градоначалника, за да се подобрят условията им на живот. Какво ще се направи за улица Доспад и какво подобрение? Защото бараката вече взима да се рофти. А, бараката? Да. На жилището ли бараката? Ние къде живееме? Бараката законна ли е? Да, законна е. Защото та заповед вие сте издали и пише на заповедта, че не принадлежи за живеене. Земя е узаконена, а всичко това където живееш, това е незаконно. А, така ли? По принцип да. Ама те, ние го знаем всичките. Това, което живееме, не поднадлежи на ремонт. Защо? Ами, кой го е направил? Това си е от годините. В отговор кметът Калин Каменов се ангажира с конкретни действия. И тази година улица Доспад е заложена в 27-те улици, които ще бъдат ремонтирани. Нали ви казах, че ще ги провериме имот по имот. Така. След като ги проверим кой е законен и кой е незаконен, се предприемат действия. Законен, кой имате предвид? Искам да проверя какви документи има за тях. Това ви казвам. Искам. Не. Не. Така, ще ги провериме имот по имот документите. Добре. Защото може да има законен и може да има и незаконен. Не може всички да бъдат слагани под общ знаменател. Общински са, всичките са общински. Добре, ще ги проверим с колегите. Имот по имот и ще ви кажем. Кога ще мине? Кой къде е? Добре, питате. Другата седмица искате ли? Добре, другата седмица. Така. Вас срещате с седмица. Молчите. Момент. Следващата с колегите от строителна дирекция, с главния архитект. Идваме тук с скицата и картата и почваме да гледаме имот по имот. Крайна сметка, кметът даде отсрочка на притежателите на каруци да направят необходимата регистрация. Те обаче трябва да спазват наредбата и да не се придвижват с тях на територията на града. Превозните средства с конски впряг ще могат да се използват в селата от общината. Подробен репортаж може да гледате тази вечер от 20 часа в предаването Посока Северозапад.